Уважаеми госпожи и господа, днес област Враца се присъединява на механизъм по деинституционализация, разработен в изпълнение на публична социална програма, който българският фонд на британската благотворителна организация Надежда и домове за децата реализира на територията на над 10 области в България. Сформирането на областния координационен механизъм по деинституционализация е обвързан с националната стратегия визия за деинституционализация на децата в Република България. Настоящият координационен механизъм не е комисия, нито съвет, въпреки че има постоянен състав и членове, както и правилник. Това е по-скоро платформа за прилагане на политики чрез междуинституционално партньорство. Неговите целеви групи са децата в риск. И нашата задача е да ги защитим, като обединим своите усилия, време, експертиза и ресурси за успешно решаване на всеки един отделен казус. Основните принципи на прилагане на областния координационен механизъм са осигуряване на най-добрия интерес на детето, взаимна информираност на партньорите и помощ, мултидисциплинарен подход на областно ниво, непрекъснато учене, гъвкавост при вземане на решения, етично поведение при приближване на всеки конкретен случай. Съставът на областния координационен механизъм е определен със заповед Р18-24 от 4 юни на областния управител на област Враца и цели ефективно сътрудничество и взаимодействие между гражданския сектор, регионалните и общинските структури. За мен е истинско удоволствие да открия и да ви приветствам с добре дошли и да открия днешната среща, която ще продължи предварително зададения пред вас дневен ред. Точка 1 – презентация на ползите от функционирането на областния координационен механизъм. Точка 2 – практическо приложение на областния координационен механизъм и приемане правилника за работата му. И точка 3 – ще преминем към дискусия. Имам удоволствие да ви представя госпожа Боряна Клинкова, която е програмен координатор на българския клон на британската благотворителна организация Надежда и домове за децата. Госпожо Клинкова, заповядайте. Благодаря, господин заместник областен управител. Добър ден на всички. Първо искам да благодаря на всички колеги, че се отзовахте на днешната ни среща. С една част от вас имам честа да се познавам и да се работила с тези, които не ме познават. Казвам се Боряна Климентова и съм програмен координатор в Надежда и домове за децата по България. Това е неправителствена организация, която работи активно по процеса на деинституционализация и подкрепя деца и семейства, като работи по въпросите на превенция на риска от изоставяне, както и подкрепяме семейства, при които има възможност да се върнат децата в собствените семейства. По отношение на повече информация за нашата организация, нашата организация стартира своята дейност през 2009 година. През 2011 година като резултат сформирахме клон в България. Естествено, след което започнахме да търсим контакти с ключови институции и организации. Имаме споразумения, които подписахме с държавните институции. Имаме споразумения с Министерството на здравеопазването, Агенция социално подпомагане и Държавната агенция за закрила на детето. Започнахме проект през 2012 година, който подкрепи националния проект Посока семейства за преструктуриране на 8-те пилотни ДМС детето в страната. Успоредно с това сформирахме и в тези 7 области сформирахме областни координационни механизми по деинституционализация, които бяха изключително подкрепа на процеса на координиране и комуникация на цялостния процес. Сформирахме естествено екип на национално и местно ниво, извършихме редица обучения, консултации, супервизия и директна помощ на редица семейства и естествено смятам, че след нашата работа от 2012 година до този момент, смятам, че нашата организация може да каже, че е добре разпознаваема сред местната общност. В днешния ден сме се събрали във връзка с изпълнение на един наш проект, който ние започнахме от февруари месец да изпълняваме, който изключително и цяло е сочен към развитие на модела на областния координационен механизъм. Този проект се изпълнява с финансовата подкрепа на програмата за подкрепа на НПО в България, финансови
година в тези 7 области пилотни, които изброих на националния проект посока семейство, както и развихме модела в Плевен, Разград и Силистра, както и на територията на община Септември. Целта на този проект, вие всички разполагате с брошури пред вас, можете по-подробно да се запознаете с повече от дейностите на проекта, но това, което се цели с този проект е именно да се подобри взаимодействието и въздействието на практическото приложение на областните политики за деца, като изградим една платформа, между която всички институции, ангажирани с процесите и проблемите на деинституционализация, могат да работят активно, да се взаимодействат и да взимат решения през призмата на собствените им институции и ангажираност. Естествено, виждате изброените градове. До тук ние сформирахме координационни механизми в рамките на този проект и минаха първите заседания в Бургас, Ямбол, Кърджали, Видин, Велико Търново, Стара Загора. В Казанлък ще направим пилотно общински координационен механизъм, тъй като община Казанлък ще бъде част и от областния координационен механизъм в Стара Загора. Касково и Сливен, днес сме във Враца, остават ни да сформираме още два, които са в София област и в София град. Естествено смятаме, че чрез работата си по този проект ние ще успеем да областим институции и неправителствени организации, които са част от този координационен механизъм, както разбира се и да повишим капацитета на местно ниво. И разбира се, не на последно място, за мен е изключително важно, е да променим нагласите по отношение на процеса на деинституционализация и целевите групи. Всички ние работим с изключително рискови групи, знаете много добре, така че по една или по друга причина това е ключово важно за цялостния процес. Много често ни задават въпроса защо е областен този координационен механизъм, защо е координационен и защо е механизъм. Ами областен е, защото, както знаем, областна администрация е администрацията, която изпълнява държавната политика на областно ниво, прилага и изпълнява. А в този момент всички ние добре сме запознати с държавната политика по отношение на процеса на деинституционализация. Всички вие сте хора и колеги, които работите на терен. Много добре знаете, че има национална стратегия и план за действие, така че е съвсем логично да бъде на областно ниво. Координационно, защото чрез създаването на една платформа за диалог и за взаимодействие между всички институции ще могат по-лесно да бъдат решавани конкретни проблеми и казуси на деца и семейство. Механизъм, разбира се, защото имаме, предложили сме на вашето внимание, правилник за работа с опростени, максимално опростени правила и процедури, като сме се съобразили с ангажиментите на всяка една от институции. Когато започнахме работа през 2012 година и започнахме да работим по областните координационни механизми в тези 7 пилотни области, като Бургас, Силистра, Монтана, Пазарджик, Перник, Пловдив, Габрово, Търговище, Русе, мисля, че са това, си дадахме сметка, че съществуват фактори, които наистина възпрепятстват ефективната мултидисциплинарна работа. Даже се спряхме и на тези фактори, които описва професор Анди Билсън, който се занимава с социална работа. Виждате липсата на добри добра комуникация, липсата на обмен на информация, липсата на сътрудничество, на доверие между самите институции и естествено на последно място изключително нарасналия обем от работа, който всички институции имат и се сблъскват напоследък. Постоянните реорганизации, разбира се, в съответните институции и структури, което също допълнително затруднява работа. Ние смятаме, разбира се, че областният координационен механизъм като такъв инструмент и като модел за работа ще подобри, ще създаде условия тези фактори да бъдат преодолени. Какво очакваме, когато се сформира този областен координационен механизъм и когато започне да функционира? Включваме, разбира се, в едно съвместно взимане на решения, споделяне на ресурси и експертиза. Вие сте хора от различни експертни нива, така че е изключително важно да споделяте вашата експертиза, касаща конкретно дете и семейство. Естествено, да създадем възможност хората да работят на място директно в диалог и да могат да разменят своите идеи и професионални умения във връзка с решаването на конкретен казус. Разбира се, постарали сме се да предложим максимално опростени ефективни правила и регулации в взаимодействие. Среда. Искаме да изградим среда, която е среща на власт, експертиза и ресурси. Ние смятаме, че в всяка област ресурси има, просто те трябва да бъдат използвани абсолютно адекватно и ефективно с оглед проблемите, които възникват. И разбира се, най-последно място за взаимно учене и подкрепа. Когато обменяме опит помежду си, когато говорим по конкретни казуси, разбира се, ние се учим един
тази механизъм в основата се включва именно тази мултидисциплинарна работа. Когато имаме ангажираност от страна на всички, както виждам днес, вие сте ангажирани с факта, че присъствате тук. Работа в мрежа, което за нас е изключително важно, което ние правим непрекъснато в нашата организация. Добра комуникация и споделяне на информация. Междуведомствено обучение, ключови работници, хора, които да са ангажирани с цялостния процес, споделени универсални регистри или информация, която да бъде да циркулира между всички институции, включени именно в този процес сложен. Така че смятаме, че областният координационен механизъм като инструмент, модел, наистина може да съдейства и да създаде още по-добри условия за това вие да работите ефективно и ефикасно, така че да облекчим и вашата работа. Идеята на този инструмент е да ви подкрепи, да ви подпомогне в решаването на конкретни казуси и конкретни случаи на деца и семейства. Тук е мястото да кажа, че това не е инструмент, който или комисия, както и изместник областния управител се дели. Това е място, където да се решават конкретни казуси на деца и семейства. Тоест, ние разглеждаме, това не е място, където ние ще пишем стратегии или ще правим документи, ще подготвим или ще правим предложение за промени в законодателство. Тук ще работим на конкретен казус, по който са работили колегите от една или друга институция, стигнали са до изчерпване на ресурсите и имат нужда от подкрепа на останалите, от останалите институции. Вие също сте получили заповедта, с която е учреден този координационен механизъм. Ние сме разделили участието на постоянни членове и на асоциирани членове. Виждате, разбира се, кои са постоянните членове, естествено представители на областната администрация, на общинската администрация, на ключовите органи, касаещи и ангажирани с процеса на деинституционализация и разбира се мерките за закрила на деца. Асоциираните членове, това са, разбира се, доставчиците на социални услуги, неправителствени организации, както разбира се и други организации и институции, които могат да подкрепят и да подпомогнат този процес много по-адекватно. Естествено е, че когато имате конкретен казус или конкретен пример с затруднения по отношение на конкретно семейство или дете, не е задължително да свиквате цялостния координационен механизъм, бихте могли да свиквате тези ключови участници, които имат ангажимент към конкретния казус. Аз по-късно ще дам и примери конкретно как сме работили по другите области, така че да стане съвсем ясно. Естествено, при асоциираните членове, всяка една областна администрация има право да допълва, разширява, привлича нови съмишленици и това е смисъла на този координационен механизъм, да създаде възможност все повече ангажирани институции и структури да участват, за да могат да допринесат за качественото решаване на проблемите на децата и семейството и разбира се да следваме принципа най-добри интерес на детето. Как се регламентира, вече го споделихме и казахме пред вас е самата заповед. Естествено, смятаме, че този координационен механизъм той кореспондира освен с визията за деинституционализация на децата в България, кореспондира и с член 6 алинея 3 от закона за закрила на детето по отношение на законовата база. Как функционира? Функционира с координацията и контрола по прилагането на този инструмент се осъществява от областния управител или упълномощен от него лице. В повечето случаи нашата практика показва, че обикновено това е заместник областния управител, в чийто ресор се намира социалната политика, здравеопазване, образование, т.е. всички ангажименти, свързани с децата и семействата. Институциите в този механизъм се представляват от техните ръководители или упълномощени от тях лица. Хубаво е да се следват и участват едни и същи участници, за да има последователност на вземането на решение. Или той, ако има представител, той да бъде упълномощен, за да може да взима конкретно решение. Заседанията на организационния механизъм се провеждат с съвета на управител, както и вие сте получили с конкретно предложение за дневен ред, веднъж месечно. Естествено имате право да направите и спешно свикване на организационния механизъм, ако се налага в конкретен казус. Изисква това. Това, което нашата практика до този момент показа, е, че всъщност това се явява една активна и работеща система за междуинституционално регулиране на конкретни случаи, което улеснява комплексното и бързо проследяване на всеки един от тях и разбира се най-важното поемането на конкретни ангажименти и постигането на съгласие за резултати. Ние търсим най-добрата възможност да осигурим адекватност на конкретния казус по отношение на детето и семейството и така по начин, по който от една страна да запази най-добри интерес на детето, т.е. да следваме най-добри интерес на детето,
че до този момент, до тук работещите компенсационни механизми в останалите области показват устойчивост с оглед на това, че ние предоставяме на областните администрации конкретни правила, процедури и регулации, с оглед това координационния механизъм да функционира ефективно. Естествено, областният координационен механизъм е една структура, която се институционализира с акт на областния управител и разбира се участието на неговите членове кореспондира с техните функционални задължения, както после ще погледнете и в правилника, са разписани ангажиментите на всяка една от институциите, която е част от координационния механизъм. Смятаме, че работата на координационния механизъм не изисква наличието на някакъв допълнителен ресурс, финансов или така друг тип. Тоест, това е възможност вие да подпомогнете своята работа, като се събирате веднъж месечно и решавате конкретни проблеми и конкретни случаи. Това не е нещо, което ще ви натовари, по-скоро би трябвало да облекчи вашата работа и да създаде още по-голяма гъвкавост в взаимоотношенията ви като експерти и като представители на съответните институции. Разбира се, според нас дейността на координационния механизъм и конкретните случаи на решаване създават възможност да се повиши капацитета на неговите членове, да се подобрят уменията за работа в екип и партньорство и разбира се да се изградат трайни партньорски нагласи, взаимодействия и връзки. Разбира се, със сигурност на повечето места ги има и със сигурност колегите и вие работите добре, но никога не е излишно да има още една възможност за подобряване на всички взаимодействия между ключовите институции. И естествено смятаме, че по този начин ще можем да променим и нагласите на специалистите за работа с деца и семейства в контекста на деинституционализация. Какви ще бъдат конкретните ползи за област Враца? Естествено, сформирането на такъв координационен механизъм, обучени членове, предвиждаме дневно, две двудневни обучения. Някои от вас не знам дали на всички успяхме да предоставим покана за следващото обучение, за първото обучение, което ще бъде на 17-18 юни. Обученията са изключително практични, полезни, разделени са на два модула. Единият модул е мотивационен, който изключително добре работи върху промяна на нагласите и подкрепа на самите специалисти, които работят в системата, както в професионален, така би казвам и в личен план. Вторият модул е свързан с разбиране и застъпничество на координационния механизъм като успешна практика, като успешен модел, което също изключително много е насочено с конкретни практически примери, т.е. колегите, които ще бъдат ваши учители с изключителни практици и прилагат на практика този модел. За проведени 5 заседания на членовете на координационния механизъм в област Враца ще има осигурено консултиране за членовете на координационния механизъм, както индивидуално по конкретна нужда, ако имате, така и групово, разбира се, по конкретен казус имате нужда. Ще предвидим сме да направим една кръгла маса, на която да популяризираме по-широк мащаб модела, това, което се е случило в рамките на тези месеци. Кръглата маса предвиждаме да се случи през септември месец. Така че да понатрупваме малко опит по отношение на пряката си работа с деца и семейства и разбира се подкрепени конкретни семейства и деца на територията на област Враца. Това, което може би искам да споделя с вас за конкретните няколко примера, които мога да ви дам по отношение на сега функциониращите механизми. В област Пазарджик координационния механизъм започна да функционира през 2012 година, когато започна работата по проект посока семейство. Този етап в момента областният управител предлага координационния механизъм да стане постоянна комисия, която да разшири своя обхват на работа, т.е. не да работи само с деца от 0 до 3, а да разшири целевата група и аспекта на работа, тъй като, както всички знаем, предстои и процесът на деинституционализация при възрастните. По отношение на останалите координационни механизми в област Русе, също пилотна институция, също пилотна област, която стартира проект посока семейство, областният координационен механизъм успя да подпомогне разработването на и приемането по-скоро на общинска наредба, която е свързана с това приемните родители да могат да водят децата си в детски градини и училища, които са близо до техните домове. Така че дори не всяко заседание не е свързано с решаване на конкретен казус, но достатъчно е да има споделяне на информация, обмен на мнения, така че да достигне информацията, която е нужна до конкретните хора и да се постигне
По отношение на област Монтана, колегите първоначално успяха много добре да започнат своята работа и на този етап смятат, че всъщност може би координационния механизъм вече ние имаме един, тъй като те са свикнали и се стиковат изключително добре. Няма нужда от решаването на събирането на такава група от хора. Госпожо Клименто, аз бих попитал, така мисля, че ще е интересно на аудиторията. Дайте един пример от други области, тъй като ние днес заседаваме, днес формираме областния координационен механизъм. И би било интересно на колегите една намеса на областния механизъм, реална намеса за децата в риск, да попаднат в риск. Ами да, мога да дам конкретен пример за случай в област Пазарджик. Става въпрос за майка с две деца, с неуреден статут на брак, с липса на жилище. Два пъти се свиква координационния механизъм. Първият път беше свиква координационния механизъм с оглед на това да се търси начин как да бъдат решени нейните права по отношение на статута на брака й. Намесиха се съответно юристи, които дадоха идея как това да се случи и това се случи. Във втория случай координационния механизъм предостави възможност в кругом място, където майката да бъде настанена с децата, съответно като заживеене. Нашата организация подкрепи семейството с хранителни продукти, с млека, с такъв тип. Разбира се, ние не предоставихме парите кеш, а доставихме в натура продукт. Да, нашата философия е такава. Ние пари кеш не даваме, ние предоставяме този тип. Да, този тип, като разбира се, искаме и ангажимент от страна на семейството. И всъщност на практика това е едната от, т.е. два пъти координационния механизъм подпомогна именно това семейство. Другия скорошен случай, който беше в област Силистра. Ставаше въпрос за неизяснени имотни отношения в един имот, в който живее 10 членове семейство, т.е. двама родители с 8 деца. И в съседната къща или по-скоро стая живее друго семейство с 3 деца, които проявяваха този интерес на подношение на имотно състояние за имота. Тогава вече повикахме представители на общината съответната, на служба ГРАО, които съответно направиха извадка и стана ясно, че всъщност прегледаха всички възможни документи и се оказа, че всъщност семейството, което има претенции, няма никакви нотариални актове, няма никакви документи, така че не може да проявява претенции. Така че едното семейство успяхме да си остане в къщата, в което помещението на къща си е доказано, а пък за другото семейство осигурихме възможност общината да подкрепи отново с търсене на общинско жилище, къща, която не е ползвана и може да бъде временно така обитавана от тях. Естествено, също нашата организация подкрепи семействата с хранителни продукти, с другите ангажименти, които имахме. Така че по този начин, събирайки координационния механизъм за тези казуси, всяка една от заинтересованите страни, конкретните общини, се бяха подготвили с извадка от съответните ангажименти, съответната информация, която беше необходима. Междувременно, преди това, съответния мултидисциплинарен екип от представители на социалните служби и нашия представител бяха се срещнали, бяха разговаряли с семейството за допълнителна информация. Така че това е начинът, по който се случват нещата. Тоест, идеята е да се задействат всички институции, които по един или по друг начин имат ангажимент в случай, биха могли да прегледат и да направят необходимото, да направят една бърза сверка и да проверят как се случват нещата, защото, знаете, винаги, когато се работи с деца и семейства, възникват някакви проблеми и не винаги обаче социалната система може да получи цялата информация. Така че това е начинът, по който работим. Имахме и такъв подобен случай за 7 деца, мисля, че бяха в Пловдив. Там също успяхме чрез община Пловдив да намерим жилище, което обаче ние помолихме семейството, ние предоставихме съответно строителните материали, т.е. боя, тапети и така нататък, и самото семейство направи ремонт на, тъй като беше необитаем блок. Така че всъщност да правят ремонт и да живеят в едни нормални условия, така че да няма риски съответно за децата. Понякога път случва се така, имали сме казуси, които примерно се разглежда ето веднъж или два пъти на координационния механизъм. Има случаи, в които една среща на координационния механизъм е достатъчна, за да се реши конкретния казус. Имали сме и случаи, когато
изпраща се предварително описанието на казуса до съответните представители, които ще присъстват. Да, с една срок, нали, един срок, 7 дена, след който ще се заседава конфиденциален механизъм. Имали сме много от случаите, в тези 7 дни случай е бил решен. Тъй като съответно, ако примерно, давам пример, РЗИ получи информация и вижда, че може да предостави ваксини, тъй като това е цяло слабо семейство, безплатно да кажем. Нали, аз не съм много запозната, чисто юридически дали това е коректно, но давам го като пример. И в този всъщност промеждутък, преди да се свика координационния механизъм, семейството бива уредено с... Да, като пример. Както, например, в Руси имаме такъв случай, на едно от заседанията на координационния механизъм, пък представителят на РЗИ отново тогава каза, че по програма имат безплатни спирали. По този начин пък социалните служби бяха така подпомогнати в отношение на това превенция риск от забременяване и след това съответно риск от изоставане на децата. Бих искала да благодаря на всички присъстващи. Много неща бяха казани от началото на първото заседание на областния координационен механизъм по деинституционализация. Аз искам само да припомня две неща. Да кажа, че в плана за действие за изпълнение на Националната стратегия и визия за деинституционализация на децата в Република България има специално отделено място за комуникационна стратегия. Тоест, много важно е да има комуникация между страните, между институциите. От друга страна, част от нашия проект представлява ефективното сътрудничество и взаимодействие. Тоест, връщам се към вас с много от вас се познаваме и даже сме работили много добре, да комуникираме правилно помежду си. Надявам се на отлична комуникация, надявам се на взаимодействие и сътрудничество, като за всяка, за всеки проблем, за всеки казус, който е извън компетентността и където се изчерпват лостовете, ще получавам своевременна информация и съвместно ще се реша. Благодаря ви. Бих искал да допълня госпожа Климатова, вижте, всеки от нас е властен с някакви правомощия, нали, съгласно и длъжността, характеристика, съгласно нормативи някакви. Тук сме членовете на механизма, сме просто всеки сме представители на централната власт, на местната власт, така че въпрос е да наглижираме внимание точно към тази рискова група на децата, нали, около 3 години. И всеки, когато стане проблем, когато има нужда от реакции на областния координационен механизъм, всеки да действа спрямо неговите си правомощия, с които е овластен с нормативни и подзаконови и подзаконови нормативни актове. Аз ви благодаря за участието и за гледането на